местото сме и правиме снимки. Убави лоши, всичко подред снимаме. Тело това бауле, какво е, ма само голата съм останал. Я я взе, викай да я галиш, да я снима. Добре. Правим и клип. Снимаме всичко, което е под една година. Клип, клип и правим. Ай, иска да я снимаш, ще пусне. Да, и текст. Пусни я на земята си. Не, към мене не идвай.